Годишната конференция за чисто земеделие и сигурна околна среда представи резултатите от системата за събиране и управление на опаковки от продукти за растителна защита. Резултати даде Асоциацията Растителнозащитна индустрия България. В рамките на инициативата ползвателите на пестициди изплакват, сушат и предават обратно празните опаковки. Държавните институции одобряват, улесняват и контролират правилното изпълнение на тази дейност. Системата, чието резултати ще ви презентират днес, стартира през 2013 година края с подкрепата на Министерството на земеделието и храните и Българска агенция по безопасност на храните. Истината е, че този успех е продукт на менеджмента на тази асоциация и те ще я представят. Нашата роля е била винаги подкрепеща. Благодарение на тази система България е на първо място по този показател с 97% оползотворяване на опаковките от препаратите за растителна защита. България е на едно от челните места в оползотворяването на опаковките, да не кажа, че е на първо място, което е изключително радващо за нас. През годините системата за събиране на опаковки от продукти за растителна защита преминава от пилотна програма в една самостоятелна система. Доказателство за успешната и дейност е събирането на 97% от опаковките на такива продукти в рамките на 3 години в Европа. Аз самата работя в Брюксел всеки ден и трябва да ви кажа, че за съжаление нашата индустрия, също така общността на земеделските стопани е изложена на много атаки и критики от гражданското общество. В момента се води голям дебат в Брюксел относно потребността от произвеждането на хранителни продукти по по-устойчив начин, а именно, че е необходимо да произвеждаме продуктите по един по-щадящ и по-ефективен към ресурсите начин, като всички сектори се очаква да допринесат към това, което председателят на Европейската комисия фон дер Лайен нарича зелен нов курс. Опаковките, контейнерите са изключително важна част от безопасното и ефективно изготвяне, представяне на продукта. Но когато тези опаковки се превърнат в отпадъци, е много важно да можем да ги обезвредим по един отговорен начин. Системата за събиране и управление на опаковките от продукти за растителна защита осигурява безопасен начин на земеделците да се освободят от празните опаковки. Всички земеделски стопани могат да се присъединят, като спазват няколко прости правила. Трикратно се изплакват опаковките при приготвянето на разтвора за пръскане, изцеждат се добре и се оставят да изсъхнат. След което се складират сухите опаковки в прозрачни найлонови чували, които те получават безплатно от оператора на системата. Предават складираните опаковки на оператора на системата, като използват или временни пунктове за събиране, или когато миниван ги посети на място за събиране на опаковките. Световната индустрия си е задала цел от над 50% събиране, оползотворяване на всичките опаковки от продукти за растителна защита до следващата година. Само че в Европа ние сме си задали една по-амбициозна цел – да можем да имаме създадена система за управление на контейнерите и съответно да имаме процент на събираемост от над 75% от всичките опаковки, които са произведени и пуснати на пазара. Отпадъците от пластмасови опаковки от пестициди се събират по време на две кампании през годината – пролетна и есенна. Отпадъците трябва да се превозват само когато са в найлонов чувал. Обучен персонал инспектира опаковките по време на приемането.